Започнах обучението си по проекта Пайдея с голям интерес, но и с известни притеснения. Дали ще успея бързо да се адаптирам към използването на AI инструменти в ежедневната си работа? Основното ми очакване беше да открия практични начини за улесняване на преподаването и административните задачи. Обучението в Пайдея ми надмина очакванията. Един от инструментите, които вече активно използвам, е генераторът за планиране на уроци и създаване на учебни сценарии. Той ме помага по-бързо да структурирам учебното съдържание, да формулирам цели и да подготвям разнообразни дейности според нуждата на учениците. Използвам също така изкуствен интелект за създаване на различни тестове, рубрики, оценяване, както и административни документи. Обучението ми помогна да разбера как чрез изкуствен интелект мога по-лесно да адаптирам материалите спрямо различните нива на учениците. Например, вече създавам нива на варианти с различна трудност, както и допълнително създавам ресурси за учениците, които се нуждаят от повече подкрепа или обратното от по-големи предизвикателства. Бих насърчила колега скептик, като му покажа, че изкуственият интелект не заменя учителя, а му подпомага. Най-добрият начин е чрез малки практични примери, например как за няколко минути може да се подготви идея за урок, тест или обратна връзка към учениците. За мен технологията е инструмент, а не заместител на човешкото общуване. Опитвам се да използвам изкуствен интелект основно за подготовка, персонализация, а така ми остава и доста повече време за истинското взаимодействие с учениците.